Здравейте, приятели на акустическото бръснене! Днес ще направя едно видео, в което показвам какви продукти ползвам, когато пътувам някъде за самолет на кратки разстояния за почивка. Вече е края на лятото, но все пак може на някой да послужи в бъдеще. Ето го и моят арсенал за тези кратки пътувания, когато нямам желание да се занимавам с търсене на нощчета за бръснене и нямам и куфър, който е чекиран багаж. Първото нещо, което взимам с себе си, е една четка с синтетичен косъм, защото дори да е мокра, не пречи да я прибера в сакчето. Друго, което имам, в една малка тубичка съм си сложил Aftershave. Обикновено ползвам твърд сапун, за да не стане някаква изненада в комплекта с козметика. В този случай съм взел един крем, защото е на дъното и е станал вече малко и твърд и не заема много място в ръчния багаж. И третото, което разбира се, може би най-важното в класическото бръснане, във всяко бръснане като цяло, е една самобръсначка за еднократна употреба. Тази е Big Metal или метал. Не знам точно как би трябвало да се произнася, но забележете с едно нощче. Еднонощчева е и е за момента много добра. Това е втората, която ползвам въобще. За тях ме светна другият админ в групата Васеца. Да си жив и здрав, Васец. Тази сега ще я ползвам за четвърти или пети път. Струваше, мисля, че 90 стотинки. Обърнете внимание, че много често може да ги намерите в комплект от 5. Примерно в DM съм ги виждал така, но в някои аптеки или супермаркети ги продават и поединично, а за сега съм си купувал само поединично. И буквално за стотинки под левче е едно чудесно средство за бръснене, когато пътувате. Още повече е само еднонощчева. Да започваме. Надявам се, ще се покаже в най-добрата си светлина, въпреки че вече е на брой бръснене, четвърто или пето. Самият аз си мисля, че съм с доста твърда брада, така че ако успява да издържи наистина 5 бръснения, то нощчето е много добро. Ето го и сапуна, крема. Кремът е един стар Амарис, румънски, или поне го получих от Румъния. Не съм на 100% сигурен дали там се произвежда, но сигурно се продава се и в Сърбия, виждал съм го и в Сърбия. Има аромат на барбон, абсолютно същия аромат, като Aftershave ми също е барбон. Вече е станал малко твърд. Ако някой от вас сега е пробвал крем Палмира, сръбския крем, моля споделете дали и при вас е бил консистенция твърд като камък, защото аз си купих два и бяха такива, но от един магазин. Всъщност от една Пардида. Вероятно са стояли много дълго време на рафта. Не успях да заредя музика в момента, но ще гледам бръснането да е бързо и да не се налага да гледате твърде дълго скучни видеа. Ето я самобръсначката, еднонощчева Big Metal. Все още бръсна добре. Въобще не драска.
Дръжката е абсолютно куха и е много лека. Въобще целият комплект за бръснене заема много малко място първо и второ грамаж, което в случай, че носите раница на гърба през целия ден е доста от полза. Бардата забравих да уточня на 2 дни, но предполагам може да се справи и с по-дълъг косъм. Ако успея да сваля видеото под 10 минути, ще е супер. В случай, че гледате видеото за първи път, моя видео за първи път, не минавам врата си на контра, просто космите ми растат нагоре. Минавам го по посока на космо 2 пъти. В никакъв случай не съм търсил перфектност, но мисля, че на голяма степен се получи дори с тази самобръсначка. Ще оформя малко бакенбардите за пипкавата част. И малко на мустака. Мисля, че се получи едно чудесно лятно, следобедно, след плаж бръснене. И надявам се да ви е харесало и да ползвате моите съвети за една изключително бюджетна, ефективна и подходяща за транспорт в самолет самобръсначка. Благодаря и до скоро!